Уважаеми господин председател, уважаема госпожо министър, уважаеми дами и господа народни представители, не са много законите, които са били разглеждани на първо четене три пъти, които са минавали през толкова обсъждания, през толкова страст. И с това ще отговоря на колегата, който беше тук преди мен. Не е просто местене от единия джоб в другия джоб. Нещо далеч по-важно е. Това показва както и факта, че въпросът за закриването на специализираните съдилища като част от съдебната реформа е едно от основанията да може да съществува разналика идеологическа коалиция, така и страстта и упоритостта, с която този съд се брани от опозицията и от други среди. Но защо всъщност е важно, уважаеми колеги? Специализирания съд и прокуратура, работейки по същия процесуален и по същия материален закон, както всички общи съдилища, би трябвало да са просто един инструмент за по-ефективното реализиране на наказателната ни политика. Те обаче се превърнаха в нещо друго. Няма да се връщам в различните теми, които вече бяха обсъдени, те се превърнаха в един символ. Символ на начина, по който в България се упражнява власт. И то властта в най-бруталната й форма, репресивната власт, репресивният апарат на държавата. Затова и тяхното закриване беше неизбежно и стана неизбежно през годините, но нека си припомним какво доведе до тяхното откриване. Още през 2011 година, когато те бяха създадени с определена цел, имаше много критики по този въпрос, създаването на такава институция. Но през 2017, когато всякаква идея за специализация беше отхвърлена с новите правомощия и компетентности, които получи, оттам нататък, там беше фактическото закриване на идеята за специализация по смисъла на разследване и по-ефективно преследване на организираните престъпни групи. Там, в онзи момент. И аз си позволявам от тази трибуна да ви припомня, че тук ние ви предупреждавахме, предупреждавахме тогавашните вносители за неизбежния развой на събитията, които дори се развиха по по-главоломен, да не кажа страшен начин оттам нататък. Няколко пъти бяхме обвинени, че това е политическо решение. Да, това е политическо решение. Как да бъде конституирана съдебната власт е политическо решение. Това не може да бъде обвинение. Но за да ви докажа, че нашето политическо решение не е взето само на волонтаристски принцип, искам да отговоря на някои от критиките, които чух в правната комисия и тук в зала. Опозицията има право да ги повдигне, а пък управляващите трябва да им отговорят и развият. Няколко юридически аспекта бяха повдигнати, които се заслужава да се вземат предвид. Единият е съдбата на магистратите, работещи в специализираните съдища. Текстът е подобрен спрямо предишния вариант, госпожо министър, и той беше подобрен след като беше публикуван текста на обществено обсъждане, получиха се съответните бележки и вие ги отразихте. За мен беше странно, че това също беше предмет на критика. Видите ли, този закон не е същия като онзи, който е качен за обществено обсъждане. Това е логиката на обществено обсъждане. За това се прави. Не просто формално да се изпълнят изискванията на закона за нормативните актове, а за да се чуе и подобри. Сега, понеже малко говорихме днес по същество, нека и хората, които ни слушат и се интересуват, знаят, че е въведен ред, по който съответните специализирани магистрати ще заявяват своето желание къде да бъдат предназначени и критерии, по които ВСС да преценя, в случай, че има повече заявления за една разкрита длъжност. Разбира се, и може би точно в това се крие и смисъла за работата ни от тук нататък, има и други писти, които биха могли да бъдат изследвани, някои от тях се чуха, работна група трябва да ги изследва, но това, което ми се струва абсолютно очевидно, че вносителите и мнозинството правят видимо усилие, противно на много от критиките, които чухме, за да улеснят този преход. Отчитат се професионалните, но и чисто житейските понякога аспекти на хора, поставени в ситуация да трябва да сменят своята месторабота. И аз много се надявам, това е една от причините, по които взех думата, тези хора да не се подвеждат и този диалог да се развие, а да не бъде изместен с заплахи от бойкоти, от води, нарочно бавене на делата и други неща, които също чухме.
При всеки случай в приложението на текста и в разрешаването на практическите проблеми при преназначаването съвсем естествено основна роля ще играят не само законодателя, но и кадровия орган на съдебната власт, Висшия съдебен съвет. Отявлен защитник на специализираното правосъдие, той ще има възможност сега да се погрижи и за хората, работили в него, надявам се, да го направят, а пък ние нашата работа е да направим текста възможно най-ясен. Друга критика от юридически аспект, която се чу, е тази за висящите производства. Този въпрос е особено важен, не на последно място, защото и при предишните обсъждания и сега се чуха обвинения, че всичко се прави едно или две, за да бъдат прекратени, едва ли не, за да бъдат прекратени или забавени делата, по които спецсъда работи. Не случайно и това е темата, която бе най-дълго обект на внимание и в Министерството на правосъдието, доколкото съм наясно през последните месеци, а и от най-първия закон, който беше внесен преди две народни събрания. Нека да стане ясно, че това, което се предлага сега, изглежда разумно и логично. Прави се разделение на делата спрямо етапа, на който се намират. Тези, по които е проведено разпоредително заседание, стават подсъдни на Софийския градски съд. И съгласно принципа, който няколко пъти беше споменан тук за несменяемост на съдебния състав, ще се разглеждат от същите съдии като при нужда, т.е. ако те не бъдат постоянно назначени в този съд, ще бъдат командировани до края, до обявяване на мотивите на присъда. Делата, по които не е проведено разпоредително заседание, се изпращат по компетентност на съответните съдилища, така както е предвидено по общия ред. Уреден по същия начин е нещо, което не беше направено преди и сега също е подобрено, е и съдбата на съдебните и въпросът със съдебните заседатели. Тоест, мислено е, противно на това, което казвате, и е предложен преход, който в максимална степен да гарантира, че там, където окончателно е решено, че са налице условията за разглеждането на делото в съдебна фаза, тъй като именно това е функцията на разпоредителното заседание, делото да продължи без забавяне по-нататъчния си ход. Естествено, и няколко пъти мисля, че беше казано, закриването на тази институция съвсем не е лесна работа. И мисля, че и подходът, който е предприет, го доказва. Съществуват множество хипотези и различни варианти, при които може да възникнат проблеми. Тези хипотези вече бяха обсъдени и надявам се, ще продължат да бъдат обсъждани до степен, до която наистина да бъдат затворени максимално. Но всички тези аргументи, които, видите ли, се изтъкват тук, че едва ли не, нищо не е направено и се действа урболешката само и само за да се закрие едно нещо, не могат да скрият големия въпрос. То е, пак повтарям, от политически характер. Има ли нужда страната ни от специализирано наказателно правосъдие в този си вариант? И тук аргументите на опозицията са в няколко посоки, които аз искам с две минути да отговоря. Първо се казва, без специализирания съд не може да се съдат ефективно организираните престъпни групи. Между другото, не споменавам за съденето и за преследването на корупцията по високите длъжности етажи, тъй като е признато, че тя не е проработила. Самите колеги вкараха законопроекти, с които връщат подсъдността, както беше преди, т.е. има признание дали заради липса на време, дали заради липса на възможност, но чухме от всички, че по високите етажи на властта корупцията няма да бъде ефективно преследване по този път. Но за организираните престъпни групи. Не може да се не може да се съдат големи бандити в малки населени места. По същество това е аргумента, който доведе и до създаването на тези съдилища. Той не бива да бъде отхвърлен с лека ръка, тъй като, за съжаление, реалностите в нашата страна са такива, каквито са. Но не може и да бъде приет просто така. Първо, уважаеми колеги, когато един престъпник, ръководител на организирана престъпна група, влияе на един съд, окръжен по собственото си дело, това значи, че той може да влияе по всички дела. И когато констатираме това от тази трибуна и разбираме, че това е проблем, трябва да вземем мерки за него. Създаването на този специализиран съд се оказа неефективен. Следователно, ако възникна проблем
в отношение на свободата и независимостта, която имат окръжните съдилища, този проблем трябва да бъде решен по друг начин. И той седи на дневния ред. Той, между другото, седи на дневния ред по отношение на всеки един административен орган, който е поставен в фактическа зависимост от някой, който е много богат, много страшен или така нататък и така нататък на много места в страната ни. Другият аргумент беше, че се изисква специализация за тези дела, за да бъдат ефективно преследвани. Тук две неща ще ви кажа. Първо, от самото си начало, от самото създаване през 2011 година на този съд, тази специализация не беше много добре направена. Знаете, първоначалният замисъл беше, че посъдността ще има за престъпления по член 321, организирана престъпна група, както и престъпленията, извършени по поръчение или в изпълнение на решение на такава престъпна група. Сега, въпросът е, че тези престъпления, извършени по поръчение или в изпълнение, са най-разнородни. Те могат да бъдат против личността, против собствеността, против стопанството. Т.е. специализация в тесен смисъл много трудно може да се намери. Много са разнородни пистите, по които се работи. Разбирам, че може би трябва такава специализация, защото тези посегателства се характеризират с висока сложност, споменахте го, конспиративност, трудно се доказват, изискват използването на специални разузнавателни средства. Но става дума за специализация при разследването, при разкриването им, при събирането на годни доказателства. Нямате нужда от специален съд, специализиран съд. И от тук всъщност и според мен грешното прочитане на препоръките на Европейската комисия по този въпрос. Европейската комисия няколко пъти действително препоръчва специализацията заради по-голяма ефективност, но не и създаването на такава структура. Естествено, тя не му се и противопоставя. Това е наш вътрешен въпрос, както казах няколко пъти. Но онази специализация, за която се говори, съвсем не е тази, която се случи. И когато през 2017 този съд беше натоварен с компетентност, intuito personae, а по-късно и с тази на Европейската прокуратура, то тогава се разбра, че за никаква специализация по разследването на организирана престъпна група става дума, а става дума за един съд, който се харесваше на властта и на прокурорите. Защо се харесваше? И тук анализите са много интересни. Ще спомена само нещо, което не се каза до сега. Едно, колегите от Продължаваме промяната казаха няколко пъти за специалните разузнавателни средства. Но мерките за неотклонение, там се показва ясна разлика в действието на този съд спрямо други съдилища. Когато от малкото наброй производства, които са стигнали до осъдителна присъда или до присъда накрая, Върховният касационен съд може да кажем, че тя се вписва в общата рамка. Но по мерките на отклонение няма вписване. И понеже много често се говори за бухалка, кое е бухалка и кое е не. И естествено, всеки според политическите си пристрастия харесва една, казва и бухалка или друга, когато е на власт, която е опозиция. Аз ще ви предложа следната ненаучна, моя дефиниция, кога един орган се превръща в бухалка. Когато на практика временните му мерки са по-важни от постоянните. Такъв е случай и с КПКОНПИ, апропо. Когато е страшно обезпечението, а не отнемането. Когато е страшно задържането, а не присъдата. Европейската комисия многократно се е произнасяла, дори имаше прокурор, който ни беше събрал всички доклади, дадени ги на комисия, не че не сме ги обсъждали и преди това, но този механизъм за сътрудничество не е паднал и проверка. И той не е паднал по една проста причина. Той не е паднал поради това, че колкото и да препоръчва Европейската комисия и Европейското парламент заради изпълнението на някои технически критерии, то няма политическо съгласие и разбиране, че България се е справила с проблема на корупцията. А няма такова разбиране, защото тя още не е. В интерес на истината и това, което правим за организираната престъпна група, като казваме, това също е аргумент, който не бива да подминавам, че този съд е пречупил организираната престъпна група. Няма я, защото, приключвам господин председател, защото видите ли, вече няма онези черни джипове, и които бяхме свикнали от мутренските времена. Аз имам друг прочит. Организираната престъпна група и организираната престъпност от България не изчезнаха.
Те се сляха с властта, облекаха се в костюма на властта, престанаха да ходят с черни джипове, с лепенки, но започнаха да ходят с черни джипове с служебни номера. И това специализирания съд го проспа. Нарочно или без диска, няма значение, трябва да бъде закрит. Благодаря, господин Зарков.